Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Need for Speed Payback. Ето, че започваме и с оффроуда. Помните, предният път си закупих тази M-кова Хик 6-ца и сега продължаваме с нея. Освен това, миналият път и направих един много як тунинг и няма да се налага, може би, до края на квестлайна да и правя повече тунинги. А пък с спестените пари ще си закупя друга кола за друг вид състезание, понеже другите са ми твърде бавни и не мога да играя друго състезание за момента. Другият вариант да изкарам пари е като си продам останалите коли, които са по-бавни и да речеме по-старата офроуд, която беше Subaru, но аз много мразя да си продавам коли, затова просто ще събера пари за другите и готово. Тук мога да скъся и ще се възползвам, мале, минах на косъм от този камък. Чакай, завивай, хайде! Трябва да скъсявам, а не да го удължавам. За момента съм на лидерската позиция. Уф. Но остават още цели 6 км, така че до края нищо не се знае. Ще се боря за първото място, пък да видим. Оле-ле, оле-ле! Тук имаме гаден завой сега. Оле-ле, майко! Добре. Леко се ударих. Но колата ми беше във въздуха и нямаше как да завия. О, този път ми е познат. Уху! Предният път бяхме тук. Наистина доста трудничко тресе. Ще се справим. Този път обаче сме наляво, а миналият бяхме надясно. А сега газ до дупка. О, чакайте, чакайте. На тази страна. Останалите доста изостанаха. Това е добре. Имам вече някаква преднина. Страх ме да давам нитрото, понеже тресето е наистина доста неравно, да не изхвърча в някоя пропаст или просто да се ударя в някой невидим камък, понеже тук всичко е в пясък и не се вижда нищо. Просто следвам тъпите чекпоинтчета. О, така е по-добре малко сега на пътя. Оле-ле, къде изхвъркнах? Демит! Ето за такова нещо говорех. Останалите обаче са наистина доста назад, понеже все още не ме настигнаха. Така, добре, че имам преднина. Една такава глупост не ми пречи да се задържа лидерската позиция. Завивай, бе, кола. Има ли значение откъде ще мина? Давайте отдолу. Всъщност тук беше по-дългият път. Още мъничко остана! Това ще бъде лесна победа, като гледам. Оле-ле, чакайте тук да внимавам, да не се забия някъде. Охо, тук сега поредица от завойчета. Така, газ. Отново. И отново. Готови сме, направихме го по един доста прекрасен начин. Без никакви забележки тук. Още ме яд, че там се ударих. Но няма значение! Финиш, ай, бичес! За 3-2 го взех. Сега да си отключим картичка. По този начин също ще мога да си направя колата още по-добра. Започнахме и второто състезание. Освен това видях, че имам 59 000 и след като свърша това състезание и другото, което е финалът, предполагам, че ще имам повече пари, понеже знаете, че от финалното дава повече. Сега Тиана е на първо място. Защо за бога жена е на първо място? Не знам, но това състезание също не е доста кратичко, така че ще трябва да се потрудя, за да си взема първата позиция. Опа, тук обаче твърде голям дрифт направих. Наистина ще трябва да се постарая доста, ако искам да завърша на първо място. Стой тук, бе! Тази с каква тъпа кола е, но не мога да я настигна. Оу, скочих малко на криво. Блъснах я. Чакайте, трябва да задържа. Дръж. Да успокоим страстите и газ до дупка. Уху! Така, добре, ето че вече съм първи. Това тресе също е добро за дрифчета. О, да скъсим. Това в последния момент го видях. Сега откъде ще бъде по-добре да мина? Не беше от тук, но няма значение. Тук само ме сега забави. Мога да мина от тук. Добре. Добре, че го видях.
Скокче! Леле, караваните! Ма и те минаха оттам. Абе, нещо колата ми се забави. Май, потруших се това скок. Леле! Добре, че го видях. Абе, кой ме настигна? Типък откъде се взе сега, бе, Мишко? Чакайте, че нещо не мога да хвана контрола на колата. Ох. Абе, той е... Ба, си бързе човек. Как ще го настигна аз, бе? Той възможно ли изобщо? О, почваме да читваме. Бързо, че финиш лайна е някъде пред нас, каза той. Има един километър. Ама всъщност един километър е мъничко. Не е толкова много. Я се разкарал тук. Чойтър! Ето как си стигнал до тук. И ти си скъсявал, а? Маймуно мръсна. Чакай, последни 500 метра. Няма да ти се дам. Е да го финиша! Хайде! Турбо и... Първо място! Започваме и с финалната мисия и тя е да отида до даденото място за даденото време. Аз обаче ще скъсявам, понеже колата ми не е с нужния тунинг, а с няколко нива под рекомендатото е, така че ще скъся, за да мога да стигна на време, поне се надявам да стигна. Пък не знам, имаме 3 минути, за да минем 8 км, лад! Ами добре, предполагаме възможно. Пред нас има едно доста добро място за скъсяване, така че ще се възползвам от него. Ето тук. Ще мина право напред. Така. Каза дупка сега. Ще вдигнем ли 300? Я да видим. Или 290 ми е топа. Чакайте са. Тук продължавам напред. Оле-ле, майко! През нивите! Проблем. Малко бъркахме пътя. Няма значение. През уния планини там май обаче не мога да мина, затова трябва да мина по пътя. Газ, чакайте да си мина на асфалта. А така, красота. Еми имам 2 минути и половина. Половината разстояние го минах. Трябва да стигна. Хайде! Не се предаваме, едно време няма да ни победи. Ако беше с чекпоинт, ще бъде по-лесно. Някакси ми е по-спокойно, за да не гледам постоянно в картата и да се тресна някъде. Няма значение. Хоп. Мърдайте! Само не знам какво му е офроудското на това състезание. Аз не виждам нищо такова. Освен аз, ако не си го направя, като гледам, играта няма да ме накара да минавам по някакъв черен път. Опа! Пепел ми на езика, край прекараме. И той из някаква горичка. Леле, тука много камъни, обаче има много чудо. Чакай, завивай! Ще взема да изпадна от това. Колко? 900 метра? 900 метра ще ги мина. Спокойничко. Газ сега. Да не забравяме, че не сме с кола за дифтове, така че да внимавам какво правя. Тук имаме леко скокче. Ами, вече може бавничко да се карам. Стигнахме 200 метра до целта. Ху! Офроуд дрифт. Гледайте колко точки скарах. Айде, босче, да те видим. Леле, мале, 13 км, лошо ми е. Най-дългият офроуд в историята. Плюс дрифтинг. Аз по-добре си бях взел колата за дрифтове, май. Ще има скокчета, така ли? Окей. Оу! Леле, мале, какво беше това, бе? Каква беше тя дупка? За малко щях да пропадна в нея и да затъна. Тя си знае тресето, ама аз не го знам. Ама я дръпнах. Устряваше, я съм с по-бърза кола, пък аз си с тая направя скъсах.
Тук може ли да мина? Добре, минах през дърветата. Супер. Вече дори няма виждам. Вече дори няма виждам на картата. Екстра. Мога да съм си спокоен. Оле-ле! Ами аз тук ще скоча. What? Не ми дава да мина през оградата. И ме прекара в някакъв тунел. Бре, ама аз късих разстояние по този начин. Играта ми помогна. Защо да не мога да щупя една тъпа ограда с това танк, бе? Вижте го. Леле майко. Еми, игра. Какво да направя? О, има скокче. Можех да скоча. Пропуснах го. Няма значение. 8 км още. Оу. Ти ли ще ме прекараш, бе? Тук най-много да се тресна някъде. Оп, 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 оп. Леко го закачих. Не, я тотално я изгубих. Няма значение. Да си го спечелим без проблем. Дори мога да си карам тук изнивите. Ама по пътя е по-бързо, защото е някакъв по-оттъпкан такъв. След това състезание, може би това БМВ скоро няма да влезе в употреба. Освен това, не знам каква кола ще си купя, понеже дадох още малко кинти за тунинг по него. Само 20 бона, нищо. Така че да се надяваме, че ще получат добри пари за това финално състезание. Ако не, ще го мисля и ще играя състезанието, на което имам може би най-добрата кола. А това е онова за времето. Освен това имаме едно състезание, което е за време и е с кола, която ми я дават. Така! Иначе друг вариант няма, освен да играя стари състезания и да изкарам с тях пари, ама такива простоти не ми се правят, понеже ще изгубя твърде много време и плюс джойстика ми е с малко батерия в момента и трябва да го заредя. Не знам изобщо как все още не е изгаснал. Ще си изгубя чекпоинта. Какво направих току-що? Някаква тотална простотия. 1000 пъти се смачках, всъщност 2 пъти до сега. Нямам що точно на финалното състезание си излагам. Абе, тия камъни мислех, че мога да ги нагазя. Най-мразя е такова някакво невидимо нещо почти. И то да ме обръща или да ме блъска. А? Абе, това момиче наистина къде отиде? Нова идея. Някъде скокче още няма ли да имам? Само едно имаш и аз го пропуснах, така ли? Демит! Ооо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 
Още едно скокче. Еми, ние вече сме на финиша. Съжалявам, момиче, но току-що направо ти счупих кръста. О, виждате, получих доста кинти, 220 000, еми ще си купя нова количка без проблем. О, освен това ни се отключиха нови. Супер! Следващата Porsche Panamera. Красота! Имаме още едно, което е Carrera S911. Еми, може би ще се здобия с някой от тях. Ето, човек, сме в магазина и аз харесах Porsche-то Panamera, така че си закупувам него. Директно след като го закупих, идвам и за тунинг, така че да си пръсна парите по него. Проблема е, че нямам много пари и няма да мога да направя кой знае колко. Ето така, и сме готови. Вече сме с 900 долара. Започваме и новата рейс лига. Най-накрая едни нормални състезания. О, голфче! BMW. Ами... Silver Six. Добре, пичове! Ще ви скъсам! Ето го и The Boss с тази тояга. It's really going down. Dios mio, I can't believe it. What's the joke here, Gaio? That you're gunning for the house. I heard, but I thought he's crazy, but he's not that crazy. Dead serious. Lena's gonna pay for what she did. Damn, boy.
Lil Ty got some bark. Why are you trying so hard, Gaurón? I got something that would be a lot easier for you. We'll talk after the race. Започвам и със състезанието, освен това този път приех залогът, така че ще спечеля малко повече кинти, ако го спечеля естествено да е. Трябва да дрифна 1500 метра, предполагам, че ще се справя, добър съм с дрифтинга. Защо сме само 4 човека? Аз очаквах малко повече. Така победата няма да бъде толкова яка, но няма значение. Започваме с дрифтовете и тук някакъв случайен идиот ме удари. Остават ми 1300 метра. Газ, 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 газ. Отсреща имаме полиция, която обаче е доста напредна. Ето тук сега е време за ръчка. Оп, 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 дръж, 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 а така. На първо място съм. Обаче трябва да правя малко дрифчета повече, защото няма да си мина обжектива. И ще си загубя $1000 на празно. Уооо, това беше добро. Разминах се между двамата. Газодупка, еми 800 метра ще ги направя. Там имаме една ръчка. Тук имаме много тирчета и много коли. Това слънце ослепява. Оу! Продължавам, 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 продължавам. 600 метра. Еми с тия две обиколки ще ги направя, смятам. Това е предпоследната. Тук може малко да направим. Оп, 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 оп. Леле, мале, за малко да изпусна чекпоинта. Този го обърсах. Ау! 200 метра! За тия 200 метра, като ги мина, ще получа $11,000 бонус! О, да! Трябваше да приемам бонусите от по-рано, а не чак сега да се сетя. Ааа, готово! 11 хилки в джоба, без никакъв проблем. Плюс парите, които ще получа от самото състезание, е ми супер. Чакайте само да не направя някоя глупост точно на финала. Май това беше последната обиколка или не? Един километър остава, да. 4 от 4, еми с тази обиколка хора приключваме. И да видим колко пари ще получа и от следващият път ще приемам залозите всеки път, за да имам пари, а не едвам да си събирам за нова кола. Така, ето го и нашият финиш! Уху! Завръщам се с безпроблемна победа. Да видим какво ще получа. 11 000 и... Оооо! 30 000 тотал! Супер! Плюс картичка, която ако не ми трябва ще я продам и ще получа още пари. Ами ще я продам, за нея ще получа 9 000. Все едно съм взел 39 000 от това състезание, така че супер. Хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бай-бай!